Здравейте, българи! Аз съм Иван Тренев. Намираме се в студио Нитон. Днешната тема е много интересна, но преди това искам да ви помоля да се абонирате за канала на студио Нитон и да разпространите всяко едно видео, което гледате и ви е интересно. Писаното от С Хоренаци потвърждава, че коренните жители на евроазиатските територии са именно българите и че тяхната държава е съществувала много преди 165-та година, посочена в именика на българските владетели. Стара Велика България е съществувала като независимо държавно образование още преди Хунския съюз. Именникът на българските владетели отразява само началото на християнския период от развитието на древната българска държава. Това разбива тезата, че първата българска държава в Европа е основана чак от владетеля Кобрат и то след разпадането на Хунския съюз. Освен това, се вижда безспорно, че българите и хуните са два коренно различни народа. Макар в някои румейски източници тези названия да се ползват като синоними. Названието Ванат често се среща в Древна Бактерия и в Древен Иран. Нещо повече в един от химните за възхвала на Ахура Мазда се говори за Ванат Яшт, звездата Ванат. Ахура Мазда на древноперсийски означава Ормуст или Ормаст, т.е. богът на доброто в зороастризма. Обявен е за изначален бог от Зороастър, който е основал тази религия. Зорастър е древнобългарски бог. Първоначално е бил бог на огъня, на огнената стихия. Нестинарството е точно реминисценция на древнобългарските ритуали в чест на Зороастър или Заратустра. Той е първото и най-често споменавано божество в сборника Ясна. Създава и опазвата и наречената арта или Арта, т.е. истината. Артата е тъй наречената сборна добродетелност, характерна за античните българи, наричана Арете. Зороастър, Бог е всевиждащ, но е всемогъщ. Въпреки това, според вярващите, Ахура Мазда, в крайна сметка, ще изкорени злото. Негов съперник е Анграма Иню, който е злият дух, създател на злото. Анграма Иню ще бъде унищожен преди настъпването на тъй наречения Фрашо Керети, или унищожението на злото, което е равносилно на християнския апокалипсис. Ранното българско християнство или първоинституционалната форма на християнството, въведена от българите като общо държавна религиозна система, произхожда от зороастризма. Съвременната концептуална рамка на езотеричното християнство, твърде близка до гностичната гледна точка на ранното християнство, нарежда за Ратустра сред основните духовни лидери, подготвили появата на Слънчевия Логос, а именно Христос, през посветения от Назарет Исус. Редица думи от българския език, като названието на българите Вананд, имат представка Анд или Ант, източно-римският духовник, летописец и ревностен защитник на иконопочитанието Теофан Исповедник съобщава, че названието на общонародното събрание на древните българи е било ковент. В него също има суфикс е н -т. Същият суфикс присъства и в думите ЛЕВЕНТ, т.е. строен, млад мъж. Дербе на Т или планински происход. Дюлбе на Т кърпа за глава. Пазвант, т.е. пазач. Сайвант, навес или пристроен към къща. И други, по които имат древнобългарски происход и не биват да бъдат възприемани като турски земки. Ванандовите българи са били съюзници на армейския владетел Вартан, който водил война с персите. Любопитно е, че около областта Вананд и около нея текат реките Кора и Тертер. Названието Тертер пряко кореспондира с названието Тартар. В западноевропейската литература и картографията термина Тартария е използван най-вече през периода от. 13 век, чак до 19 век. Названието Тартария произхожда от етнонима Тартари или Татари. Едно от познатите наименования на древните българи. Историята на етнонима можем да проследим по-писменно документалните данни според някои учени някъде около 8 век. За първи път се споменава в тъй наречените рунически надписи върху паметника на един от знатните пълководци от древнобългарския происход Кюл Тегин около 732 година. Този надпис, по подобие на надписите от Мадърския конник, отразява важно политическо събитие, а именно сключения съюз между древнобългарските племена Отус Татар и Токус Татар, Известната древна китайска стена се счита, че е направена от китайците, които по този начин осигурили защита от нападащите ги от север племена. Защо тогава бойниците им са обърнати от север към юг, а не обратното? Не трябва да се забравя, че цялата територия на север от китайската стена е известна с историко-географското си название Тартария което се свързва с древната Стара Велика България. При реставрацията на стената това разположение се променя. Известно е, че древните българи и техните родственици винаги са ограждали своята държавна територия с земелено насипни съоръжения. Това е традиция от времето на древните гети, в скоби, подчертавам, антични българи. А преди това от етруските също антични българи и от пелазгите белазги. Отново названието на най-древната племенна общност на Балканите и изобщо в Европа. Тези гранични съоръжения са се използвали не само за защита, но и за организиране на нападения извън тях. Сигналната система, която е използвана при китайската стена, има също древен происход, чието корени се откриват на историко-културните територии, населявани от древните ни предци. Включвала е и система от сигнали с развявани платнени знамена и запалени предварително поставени клади. Технологията на сторежената и наречена китайска стена е също от древнобългарски происход. Тухлите са били кирпичени от изсушена солена глина. В Хорусана за здравина са поставени растителни материали, а именно трици или остатъци от смляно жито. При китайския вариант това е брашно от слада корис, който се е поставил в варовия разтвор. Историко-географските и историко-политическите названия, които съдържат в основата си Тартар, Татар та или Таар. Имат много древен происход и са свързани с разселението на древното балканско и причерноморско население в района на Централна и Западна Европа, Близкия и Далечния изток. В Южна Испания през 8 век, 6 век преди Рождество Христово, е съществувала тъй наречената Тартеска държава. Наследниците на това древно население, което произхожда от преселници Пелазги, а именно антични българи или Белазги, а в по-късни времена етруски и келти, отново етични българи, са днешните баски, наследници на нашите прадеди и наши роднини. В началото на първо хилядолетие преди Рождество Христово идват индоевропейските племена на келтите, антични българи, които били родствени на местното автохтонно население. Същото станало и при заселването на келтите, пак подчертавам антични българи, на Балканския полуостров. През втората половина на 8 век преди Рождество Христово в Южна Испания възниква Тартеската държава. На семитски език Таршиш. Силно била развита социалната диференция. Имало военна аристокрация. Плебс, т.е. народ, включващ селяни и занаячи. И вероятно безправни, подобни нароби. Център на организацията бил градът, който очевидно се явява резиденцията на управляващата върхушка. Същите принципи и организация на обществено устройство се наблюдават през този период на територията на Балканския полуостров при Черноморието и Тартария, разположена в Сибир. Твърде интересен факт е, че символ на тази легендарна държава са вписани един в друг квадрати. Тъй наречената 8 млъчна розета с вписан кръг в средата. Това е знакът на бог Залмоксис, богът на древните предци на българите, Гети. Тази звезда се нарича Октограма. През 2015 година е открит в северна България такъв награден знак, изработен от нефрит. Октограмата е символ на хармонията между материята и духа, на пропорционалността и равновесието, на постоянството и безкрайността не само в териториите, където са били древните гети и българи, но и техните предшественици етруските българи, а преди тях и белазгите-пелазги също българи. Нашите прадеди. Осемлъчната звезда е била позната на хетите, хиксосите, скитите и шумерите. Тя била асоциирана с небето и боговете. Наричана е звездата на Иштар. Древните египтяни са считали за знак на богинята на писмото и на съдбата. Тя е знак, който се свързва с определено астрономическо тяло. Звездата на Сириус, най-ярката звезда от съзвездието Малко Куче. Тя е имала същото значение за задгробния живот, Както за древните гети, така и за древните египтяни, шумери и бактрийци. А, а всички именно <съкъл> антични българи. В Индия осмогълната звезда се явява символ на съединението между женското и мъжкото начало, т.е. на зараждането на живота. Такъв знак е носил на гърдите си славния Александър Велики. Древните българи са наричали Слънцето и с друго име. По различни надписи от нашите земи се споменава Бог Соленос. То произхожда от името на първия монотистичен бог Залмоксис или Салмоксис С. Саламин на гръцки или Саламис е най-големият гръцки остров, площ 96 км, от групата на Саруническите острови в Егейско море. Салам или Шалам на финикийски означава мир, което е отбелязано в творбите на Омир. Името на законодателя Солон също произхожда от думата Саламис. Солон прекарва около 10 години от живота си в древен Египет, където се докосва до тайните знания на египетските жреци. Именно той е преносителят на първоначалната информация за Атлантида. Град Солон Тесалоники или Селаник на турски, който е вторият по големина град в Гърция, и има общ корен също с думата Саламис. Името на последния от тримата царе на Обединеното еврейско царство Соломон, който управлява през 10 век преди Рождество Христово, произлиза от Залмоксис или Салмоксис. От името на слънчевия бог Соленос се е развила българската дума Слънце. Коренът е Слан, Слън а С е сравнително нова умалителна наставка. През IV век преди Рождество Христово се прави опит да се създаде на базата на религиозно-култови образ на бог Залмоксис единен общо-единителен религиозен култ. Култът към бог Серапис, създаден от династията на Птолемеите, в Древен Египет е синкретичен и обединява елементи от култовете към Залмоксис и Апис. Почитане е основно в Мемфис като бог на подземния свят, плодородието, лечител и спасител. Култът към това божество се въвежда от египетския владетел с древно-балкански, древно-български происход Птолемей I, който е основател и на династията на Птолемеите. Птолемей I Сотер, а именно значи спасител, живеел около 367 преди Рождество Христово до 283 преди Рождество Христово, известен и като Птолемей Лак, е стратег, пълководец на Александър Велики и неговия наместник в Древен Египет, а след смъртта му, един от диадохите, а именно диадох означава наследник, на династията на Александър Велики. Той в последствие става владетел на Древен Египет около 306-та преди Рождество Христово до 285-та преди Рождество Христово. След 305-та преди Рождество Христово се титулува като Василевс и фараон. Птолемей е син на Арсиноя Македонска, внучка на македонския цар Аминта I от династията на Аргеадите. Баща му е Лак, който е македонски благородник. Според някои източници, Арсиноя е била първо конкубина на македонския цар Филип II и е била бремена от него с Птолемей, когато се омъжила за Лак или Лагос. В древността е жена, живееща с мъж в открита, нескривана връзка. Тоест живеят в конкубинат или неудостоверен брак. Ето защо някои изследователи считат, че бъдещия цар Птолемей I е нелегитимен син на цар Филип II Македонски и полубрат на Александър Велики. Птолемей е бил доверен генерал на Александър Велики и е един от седемте най-близки негови телохранители. Птолемей съпътства Александър Велики при посещението му на Оракула в Оазиса Сива, където Александър Велики е прокламиран за син на Залмоксис или Зевс или Зези. И също така син на Амон. Амон или Амон е древноегипетски бог, който е покровител на град Тива. От 17 век преди Рождество Христово, когато е времето на новото царство. Той се отъждествява с Бог Ра, Амун Ра, Узер Мат Мери Ре Амун или Рамзес Стори. И става върховен египетски бог, закрилник на фараона, заедно с властта и управлението му. В Толемей по-късно се отличава при кампаниите в Афганистан и Индия и при залавянето на узурпатора Бес. Самообявил се за Артаксеркс Пети, е бактрийски, т.е. древно-български владетел, Изет на Дарий III, който като самозванец срещу Александър Македонски омъртвил своя зет и последен персийски шах от династията на Ахеменидите, и се провъзгласил за персийски шах и управлявал в град Хорезъм само година през 330-322 г. преди Рождество Христово. Бес носил племенното име на бесите, древнобългарско племе от района на Родопите, чието представители в далечните времена са се изселили в района на Бактрия, Северен Елгазнистан или Белуджистан, където има кори на древната българска държава. Огромната държава, завещана от Александър Македонски, се е паднала на неговия умствен и да недоразвит полубрат Филип III Аридей и новородения му син от сугдийската принцеса Роксана Александър IV. Подкрепени съответно от регентите Антипатър в Македония и Пердика в Вавилон. Отсъствието на силната власт, центробежните процеси и амбициите на многобройните генерали и наместници обрекли Александровата империя на бързо разпадане. Настъпвала ерата на диадохите. Давайки си сметка за предстоящите борби за власт, Птолемей бърза да осигури своите военно-политически позиции като фактически владетел на богатата египетска сатрапия. От самото начало той привлича подкрепата на местното египетско жречество, чието влияние вътре в страната винаги е било от първостепенна важност за успешното управление на всеки фарон. Нещо повече се умява да обедини идеологически интересите на македонските военни заселници и на египетското население, като организира култа към Александър Македонски като божество. Всъщност, Птолемей разбира необходимостта от въвеждането на единен бог по подобие на египетския фараон Ехнатон или Аменхотеп IV. Той е десетият фараон от 18-та династия на Древен Египет, царувал от 1353 г. преди Рождество Христово до 1336 г. преди Рождество Христово. Аменхотеп IV провежда религиозна реформа в 6-та година на своето управление, с която налага култа към ново върховно божество – слънчевия бог Атон. В негова чест приема името Ехнатон, а именно това значи угоден на бог Атон. Птолемей пресреща траурната процесия на Александър Велики и прибира тялото му, което по-късно е поставено в златен саркофаг, изложен за поклонение в основания от него град Александрия. Това предизвиква регент на Пердика да започне война срещу Птолемей през 321 я преди Рождество Христово. Пердика претърпява на успех при опита си да форсира западния ръкав на делтата на Нил и в следващата година е убит от войниците си. Птолемей отклонява предложението на останалите диадохи да бъде обявен за регент, окупира Киренейка или Кипър и по-късно Юдея и Сирия, около 318 г. преди Рождество Христово. Той води конфликт с променлив успех срещу друг влиятелен диадох, Антигон I, монофталм, за контрола над Сирия и Кипър. През 312 година преди Рождество Христово Птолемей помага на Селевк да се установи като управител в Вавилон и заедно побеждават армията на Деметрии, синът на Антигон, в битка при Газа. След като сключва нетраен мир с Антигон Монофтаун през 309 г. преди Рождество Христово, Толемей лично ръководи военноморска кампания по крайбрежието на Ликия и Кария, които поддържат Антигон през 38 година, преди Рождество Христово, дебаркира в Елада, където временно овладява Коринт и няколко града в Пелопонес. В 36 година, преди Рождество Христово, флотът на Мелиагър, братът на Птолемей, търпи поражение от Деметрий Антигонит при Кипър и островът е изгубен. Тогава Антигони и Деметри приемат царските титли Василевс. Формално озаконяващи фактическото положение на новообособилите се на Балканския полуостров в антични държави. Следвайки примера им, на свой ред и останалите диадохи Птолемей, Лизимах и Селевк също се обявяват за царе. Древната българска държава е наследник на Македонската империя. Не случайно древногръцкият историк Диодор Сицилийски, 90-та година преди Рождество Христово до 30-та година преди Рождество Христово, автор на историческата библиотека, състоящ се от 40 книги и често е наричан Александрийският граматик, заради работата си в Александрийската библиотека, пише, че цар Друмихет, царят на гетите, антични българи, пленил цар Лизимах и заедно с синовете му го отвел в Хелис, а именно това е мястото Дал Дава, столицата на гетите, а именно българи. Войската на цар Лизимах също била пленена. Древните предци на българите пожелали победителите да отсъдят как да се постъпи с пленниците. Но цар Дромохет, отклонил искането със среч, в която обяснил, че е по-добре цар Лизимах да си остане благороден към тях. След това дошъл момент на царското угощение, по време на което цар Дромихет и неговите хора пиели и се хранили в прости съдове, а Лизимах и приближението му в златни и сребърни. Разбрал урока, който му се дава, цар Лизимах обещал да бъде приятел и съюзник на цар Друмихет и му върнал взетите крепости. В текста се обяснява от части и поражението на войските на цар Лизимах. Авторът говори за липсата на храна в земята на противника и кара цар Дромихет да възкликва. Какво те е принудило да доведеш войската в тези места, в които застаналата на открито чужда войска не може да се спаси? Летописецът Диодор предава и версията за пленяването на Лизимаховия син Агатокъл гетите, древни българи, го пуснали да си върви с много подаръци, понеже се надявали чрез тази постъпка да си получат обратно за взетата от цар Лизимах земя. Освен това, те и не вярвали да победат царя, тъй като почти всички други владетели на сродни царства се разбрали и съюзили с него края на четвъртата война на диадохите, 38 година преди Рождество Христово, 31 година преди Рождество Христово, Антигон е разгромен и загива в битка при Ипсос, Фригия, през 31 година преди Рождество Христово. Коалицията на Лизимах, Селевк и Птолемей поделя неговите владения в Мала Азия, като Птолемей е принуден да отстъпи Сирия на Селевк, но запазва Киликия, и връща Кипър през 295-та година преди Рождество Христово. През 300-та година преди Рождество Христово е потушено 5 годишното възстание на Киренайка. И там е поставен да се разпорежда Магас, доведен син на Птолемей I през следващите години от царуването си Птолемей обръща повече внимание на организацията и управлението на своето царство, отколкото на външна политика. Въвежда култа към бог Серапис, като обединява почитането на Зевс и на Амон, покровителство изкуството, културата и науката. Столицата Александрия става един от най-важните културни центрове на евразийския свят. Там живеят и творят не само редица именити поети и артисти, но също така и много велики учени, математици, философи, лекари и изследователи. Александрия се разраства неимоверно и става един от най-големите и благоустроени градове в античността. Издигната е известният Александрийски фар, основан е от огромната Александрийска библиотека, както и множество научни академии и музеи. През 289 г. преди Рождество Христово Птолемей I, Сотер номинира за свой наследник Птолемей II, Филаделф, негов син от царица Береника или Вереника I. По происход от аристократичен род от областта Македония, т.е. българка. Най-възрастният легитимен син на Птолемей I, а именно Птолемей Кераван, роден от Евридика I, дъщеря на Антигон Монофталм, е лишен от престолонаследието и отива в областта Тракия при Лизимах. По-късно той убива Селевк I. Птолемей I абдикира през 285 г. преди Рождество Христово. В полза на сина си Птолемей II и умира през 283 г. преди Рождество Христово на 84 годишна възраст. Първите урбанизирани селища или поселения, протоградове, селища от градски тип, възникват от преди около 10 години, преди Рождество Христово, с появата на земеделието, което създава условия за надпълно уседнал и по-сигурен начин на живот. В последните няколко години на територията на Румъния, на Молдова, на Южна Украина и на други, бяха открити археологични урбанизирани архитектурни текстури, датирани 10-то хилядолетие преди Рождество Христово. Това са останки на огромни селища, чието население е достигало при някои от тях до 100 000 души. Жилищата са били разположени в огромни от 3 или 5 концентрични кръгове. Вписани един в друг. В центъра имало обща голяма сграда или комплекс от няколко такива, които са свързани една с друга. Вероятно са били използвани за обществени или за религиозни нужди. Основите на тези постройки са изградени от грубо обработени камъни. Стените са от набита и изсушена кирпичена пръс, укрепена с колони от тирсови и борови дървени гради и колове. Въртите на изградените едно до друго в кръг жилищни помещения са разположени по посока към центъра, на концентричните кръгове, а прозорците съответно срещу положено на тях. Кръглите просто градове са били на няколко етажа. Долните етажи били вкопани в земята. Реминисценците на подобен тип градоустройствени строежи са запазени до днес в Китай и в Индия от периода на 15 век. Податки за наличието на тези наречените кръгли протоградове има и на територията на Република Италия. През април 2017 година в некропол до подобен тип градоустройствени археологични текстури бяха открити и човешки зъби, които са имали пломби от битум. Находката е датирана на 10-то хилядолетие преди Рождество Христово. Тези огромни, не само за времето си урбанизирани центрове, са прототипите на тъй наречените градове държави през античността. Този архиетип целящ търсенето на общо градоустройственото решение за съвместното социално-економическо и социално-политическо обединение продължава през следващите години и векове Чак до днес. Тази архитектоника следва всички етапи от развитието на човешката цивилизация. През античността това са тъй наречените градове Полиси или градове държави на Балканския полуостров, известни от писмените документи като Хелис, Севтополис, Кабиле, Месамбрия или Мелсамбрия, или град на Мелса. Дионисополис Никополис Атиструм. Никополис на Нестрос, Филипополис, Созополис, Атина, Спарта и други. В началото на първи век е имало и съюзи между отделни антични градове, например Пентаполис от гръцки Пет и Полис град държава. Или Пет градове държави. Това е економо-географска или политико-институционална група от Пет градове държави. Съюзът включва градовете държави Томи, днес Констанца, Република Румъния. Калатея, село Калатея, Рудари. На нос Кастория, Република Македония, който е известен още от праисторическите времена като златодобивен център. Месем Маврия, днес град Несебър. И Аполония, Понтика, днес град Созопол. Съществуват и други съюзи с названието Пентаполис, което говори, че създаването на подобни обединения е била доста разпространена практика. В историческата литература обаче се дават примери за античните градове държави почти единствено само с Атина и с Спарта. По-късно през 13 век, 15 век в Италия се появяват градове републики, а именно Венеция, Флоренция, Генуа и други. В днешно време се говори за градове мегаполиси. Градска зона с над 10 милиона жители. Съединените американски щати и Европа отсъстват от списъка с най-многолюдните мегаполиси, с изключение на столичния район на Нью Йорк. Седем от градовете мегаполиси се намират в Азия. Градът с най-голямо население в света през 2013 година е Токио, Йокохама, а именно в Япония. 37 милиона жители. През 2050 година 7 от всеки 10 души ще живеят в градове. Всъщност глобализацията в економиката никога не се е изпирала през цялото развитие на човешката история. Само, че в днешни времена економическите процеси се развиват с главоломна сила, а информираността има транснационален характер. Проблемите, свързани с изхранването на населението в планетарен мащаб, стават още по-глобални и приоритетни. Затова развитието на земеделието е от определящо значение за цялото човечество. Днес с земеделие са заети близо половината от жителите на Земята, но трябва да се има предвид, че три четвърти от тях продължават да я обработват ръчно. Обръщам внимание на този фундаментален факт, защото производителите на зърнени култури се явяват най-масовия носител на традиционната материална и духовна култура. С навлизането на корпоративното индустриално обработване на земята, това население постепенно намалява по а с това се намалява и неговата роля за опазване и съхраняване на културномичната информация, което води до нарастване в това отношение на значението на документната информация. С развитието по-късно на металургията на занаятите и особено на търговията, първоначалната общочовешка култура се разпространява в целия свят и подобно на общия прайзик и на праписмеността получава различни модификации, вариации и проявления. Общите културни традиции, общият език, общата писмена система, заедно с общата религиозна култова система и общностното съзнание. Водят до създаването на първите обществено-економически, обществено-политически и обществено-културни образования. Племенните обединения водят до появата на прототипите на държавните устройства. Първата проява на държавност на формиране на държавно-общочовеско отношение е свързана с ПАК, с района на северозападната част на Балканския полуостров. Това е първата обществено-политическа организация, прототип на държавно устройство каквото е обединението на тъй наречените трибали. Този културономичен факт се отнася за 8-7 век преди Рожество Христово. Първият европейски владетел се нарича Долонг. Той е владетел на първоначално на българите гети. Става основател на царската родова династия Долу в Стара Велика България. Името му е свързано с родовото название на античното племе Долонки, населявало тъй наречения тракийски Херсонес, Днешна Галиополски полуостров. Те са сродствени с античното племе Витини, които също като долонките са се разселили от района на северо-западната България в северо-западната Малазия. В шеста книга на историята на Херодот е записано, че долонките след продължителни войни срещу съседното племе Апсинти отишли при прочутия Делфийски оракул за съвет. Пития ги посъветвала да поставят на трона на страната си първия човек, който ги покани на пиршество, след като излязат от светилището. Долонките първо минали по свещения път през Фокида и Беотия, и тъй като никой не ги поканял, тръгнали по пътя към Атина. Милтят или милтят стари или старши, починал около 524 г. преди Рождество Христово, е богат атинянин. И повторен Чичо на Милтят младши, седял в предверието на дома си и като видял Долонките да минават, облечени като чужденци и с копия, ги повикал и поканил. Така Милтят приема да замине с Долонките и става техен владетел. Той построил защитната стена на провлака от град Кардиадопатия, за да подпречи на абсинтите да нападат и да грабят страната. Името и родословието на владетеля Долонг са известни от коментар на Евстати и Солонски към периегезата на Диониси, цитирана от римски автор Флавий Ариан, като и от етника на Стефан Византийски. В това историческо съчинение пише, Ариан разказва, че Траки била нимфа, веща в баенето и билките, щото могла от една страна да отхвърля – Страданията чрез билки, а от друга да ги причинява, като се разказва за Медея, Агамеде и всеизвестната Крокодике. По името на тази траке изглежда са нарекли и страната, а именно обитаваната земя, която преди назовавали Перке. Той разказва също така, че у античните българи, грешно назовавани траки, битува обичай да имат много жени, за да се здобиват с много деца от много жени. И твърди, че този обичай им останал от техния цар Долонг, комуто се родили много деца от много жени. Нимфата Трак е родила сина си от бог Крон или Хрон, или Хронос, т.е. бог Време. От Зевс станал майка на Битю, а от Обриарии съответно Трер. Долонг, Битю и Трер са Епоними на древните автохтонни племена на Балканите Долонки, Битюни и Трери. Ръдът в божествения происход на техните епоними е такъв, че за най-древни били Долонките, защото Долонг се е родил преди Зевс да се възкачи на планината Олимп. За да стане това, грамотвержецът Зевс се трябвало да се разправи с бащата на Долонг или Долонг, крон. Хрон, който бил и негов баща. Крон Хрон се оприличава с Залмоксис, богът на гетите българи. А наименованието Зевс произлиза от Залмоксис. Ето защо в древността съчиненията от тази епоха често ги бъркат едно с друго. През първо хилядолетие преди Рождество Христово долонките, протогети или българи, Обитавали долното поречение на река Дунав, Балканския полуостров и тъй наречения тракийски Херсонес, а именно днешния Галиполски полуостров. В древните представи Тракия е не само нимфа, но и титанида изпада към потомството на първото поколение богове. Тогава на цвета властва бащата на бог Крон Хрон. Това е Уран, небето. Сред неговите братя и сестри, освен океан, се ражда и понт, а именно морето. И всички планини и реки. Траке ражда първият европейски цар Долонг. Той се счита за прародител и за онези Долонки, които повикали през 6 век преди Рождество Христово по предсказание олимпийския победител Атинянина Милтят, син на Кипсел, да им стане цар. Древното предание показва, че Траке е била дъщеря на океан и на партенопа. Андро от Лампсак през 6 век преди Рождество Христово е записал, че океан се оженва за памфолига и за партенопа. И от партенопа добива Европа и Траке, а от памфолига Азия и Либия. Така се е наричала тогава Африка, от които сушите получават своите имена тогава означава, че траки са считали за наименованието на континент по тогавашните разбирания. От наименованието Перке, чрез трансформацията на Р в Л, се е оформило общото название на древните племена, населяващи Малазия, при Черноморието и Балканите, през Неолита, известен като Пелазги или Белазги а именно това са нашите антични българи. Представата за Траке дължим на техните наследници, които са ни оставили блестящите енеолитни култури по нашите земи, каквито ни иллюстрират златните находки от Варненския енеолитен некропол, от праисторическото селище с некропол при село Доран Колак, община Шабла, област Добрич, от околността на село Хотница, община Велико Търново, област Велико Търново, от землището на село Дъбене, община Карлово, област Пловдив и така нататък и така нататък. В величествената гробница край село Свещари, община Изперих, област Разград е представена сцена, в която е изобразено как богиня поднася златен венец към главата на конник. Златният конник най вероятно е вид представител на гетската династия, т.е. българите древните българи. Но кой е той, зад ухото му се показва извит овнишки рок? Знае се, че така е изобразяван самият Александър Велики, като син на бог Зевс Амон, в монети сечени след смъртта му. Цар Долонки или другия известен гетски цар Дромихайт също могат да бъдат изобразени на стенописа в свещарската гробница. В близост до гробницата е разположена столицата на гетското царство Даосудава, Планът на Даосу Дава отговаря на разположението на звездите от Млечния път. Същото съответствие се наблюдава и при градоустройственото разположение при столицата на Древния Египет, Древен Китай, Шумер и Акад. Това е една традиция, пренесена през хилядолетията с периодичното разселване на нашите предци българите. През ноември 2016 година в Египет, в провинция Сохаг, средното течение на река Нил, бяха открити селище и некропол, които бяха датирани пето хилядолетие преди Рождество Христово. Предварителните проучвания показват наличен на близки по стил и специфика материали, които са много подобни на тези откривани през същия период на територията на нашата страна България. Подобно откритие потвърждава тезата за заселване на районите на Древен Египет с население, което идва от района на сегашното Северо-Источно при Черноморе. Счита се, че названието Трибали е етно название само на едно от древните автохтонни племена на Балканския полуостров, но това не е вярно. Нека отбележим, че думата племе на английски язик се нарича Трайб. Трибализмът. Е форма на обществено-политическо племенно обединение, което се изразява във формирането на органи на държавно управление на основата на родово-племени връзки. Този съюз бил конгломерат от три групи, еднородно население, което има индоевропейски происход. Названието Три Бали се образува от две думи – Три плюс Бали. Думата Бали произхожда от етнонима Пелазги-Белазги. Това означава, че трите племена носят общ етноним, т.е. те са преки населници на пелазгите белазги, т.е. българи. На територията, която са живели пелазгите белазги, са запазени изключително много топоними, ороними, селищни названия и други. Достатъчно е да споменем само Балкан, Бяло море, Езерото, Балатон, Балтийско море, Беларус, Белград, Балта град в Република Украина. Бологород, Биляр, Велики Болгар. И други. Само в нашата страна има повече от 20 имена на градове и села с подобни названия: Белоградчик, Балчик, Бяла, Бяла Слатина, Бяла Черква, Белене, Белово, Белица Балван, Бели извор, балша, белозем. Балабаново, Баланово, Балдево, Балик, Балиновци, Балуци, Балша и други. Това беше всичко за днес, драги българи. Очаквайте ни отново в следващия епизод на Студио Нитон. До нови срещи и не забравяйте да се абонирате за канала на Студио Нитон. Бъдете здрави!